Много ме мързи да ида на фитнес. Добро утро, от 2 седмици не съм ходил на фитнес, не ми се иска изобщо, мързела ме е натегнал, особено па сега след една седмица в Гърция, изобщо не искам да чувам за напрежение, натоварване и каквото се сетиш там друго. Но аз знам, че формата, която искам да постигна, лежи отвъд тренировките. и знам, че след фитнес се чувствам отлично. Сега трябва да сменим трябва с искам. Как се постига това ли? Много лесно. Първото е да си напомняш какво е чувството след тренировка. Аз се чувствам по-силен, по-здрав, психически отпочинал. Второто нещо е, че заменям в главата си думата трябва с думата иска. Изведнъж вече мозъка работи по друг начин. Както го чувстваш като задължение, което искаш да избегнеш, така изведнъж се превръща в нещо, което ти искаш да направиш. И така с всяко нещо, което не искам да свършвам. Не ми вярваш? Опитай.